Здравей, YouTube! Аз съм Twister Games и играя с нов ник, но съм Нитаир. И както ви казах, с нов ник съм. И тук при мен е God Gamer и постоянно скача пред мен. Преди малко тирмито беше тук, но вече избяга. Махаме F5. И стига. И току-що построи това кит PvP. Ето го тирмито! Ето го! И изчезна, май. Така, God Gamers. Какво ще правим днес? Game сервер, Skyblock, PvP сервера, ама първо да почнем с Games сервера. Айде, че нямаме много време. Айде, до мен ли си? Да, аз съм много бавен, пък съм пред портала. Да, ти пиши сервер, си готова и влизаш. Така. Добре, бе. Така. И да ви покажа нещо. Да знаете, вече е зима и вали сняг. Вали сняг вече, юху! Така. God Gamers, днес какво ще играем? Аз мисля да играем X-Run, Hide and Seek или Parkour. Така. Къде отиде God Gamers? Добре. Ще изчакаме 20 секунди да ги закръглим. И ще се върна след малко, когато почнем играта. Отново сме тук и играта започва след една секунда. И почваме. И аз съм чакал, но да знаете, че с God Gamers връзката ни малко прекъсва. Аз те видях ли сега? Какво? Аз съм чакал, не знам къде да се скрия. Ето. Какво ли това? Нали съм чакал? Здраве. Опа! И сега се връщам. Тук съм отново. Знаете, че ще има малки прекъсвания в клипа. Аз нямам. Няма. Вече имам. Опа. Стига, бе. Това трябва да не поем защо копчета. Само нещо. Какво стана? Готово. Ти деня ли беше? Не казвам. Да не си сикър да ме откриеш и сега. Чакай, аз виждам къде си карай там. То God Gamers друг път така ме измамвал. Аз му казвам какво съм и той ме намира така. Но един път ми хареса. Аз още не бях известен в YouTube. И значи аз бях Къбълстон и както се замахва той беше близо до реката, нали меча ми отблъскване едно. Аз го ударих и го съборих в ръката и избягах. Това беше много готино. Какво? Какво ти е? Фрибилда е пуснат тестово. Ето и сега се връщам. Така, отново сме тук. Казах ви, че може да има леки прекъсвания. Този скочи над мен. За малко да го ударя и ще да ме намери къде съм. Той си обикаля тук. Един път даже минали така през мен. Но не ме заблязва, че съм тук. Защо не си стоиш на едно място? Правя такива... Правя малко пауза, защото клипа... Аз мога да снимам до 10... Здравей! Ето го там си кара. Внимавай.
Прекъсвам така по-често, защото клипът ще стане много дълъг, пък и аз мога да снимам само 10 минути и да ни хабя излишно време. И когато стане интересно, ще се върна отново. Чакайте. Ей, за малко. Тук стана миналата над мен. И добре. Отново съм тук и ще тръгна малко на екшен на покрива. Gold Gamer го видяха да много. Gold Gamer, здравей. Той е онзи там, онази диня. И аз тук ще подскачам да го дразня. И като се качи горе, ще скоча долу, за да го раздразним, да го разкарам малко. Той къде отиде всъщност? Опа! Тръгна след мене! Аз бягам! Какво? Тук съм. Бягам. Идвам се на скарто място. Така. Той беше горе и не ме видя. Аз си дойдох на старото място и кабел стане за него. Той продължава да си сикър, няма никакви сикъровци. Отиде отново на покрива, аз отново съм си градил тук. Не забелязва. Така, отново ще се върна. То остават 15 секунди всъщност, за това ще продължа клипчето, няма да паузирам. И след секунда идвам. Отново съм тук и играта свърши. Ние победихме. Ето, друг сикър нямаше. Мисля това да е от мен. Друг имаше от мен. Познай. Ще приключвам клипа, защото става дългичък. Къде отиде той? Не знам къде отиде, ще завършим клипа без него. Махни се от мене. Аз бях Twister Games, с мен беше Gold Gamer, с който в момента умирам. И чао!